пътуваме към Барселона. За първи път в Барселона ще стъпим, ще видим какво ще се случи там. Останете с това видео. Ще бъде интересно, обещавам. Искам да ви кажа, че допреди малко ме буреше страшен дъжд, а сега приближаваме Средиземно море и времето се оправи. Сега е вече хубаво времето, слънчево, както виждате. Магистралата е топ. Сълза, просто кристален път. На те кеф само газ до арината и газ. Тук пейзажът определено се промени. Интересни дървчета виждам. Наистина това са направо уникални дървета. Някой ако знае как се казват тези дървета, да пише в коментарите. Да, борчета, има борчета, но и някакви друг тип. Много интересни. Но сега сме далеч от целта. Барселона е на 200 км, така че бавно, но славно ще стигнем и до Барселона. След малко ще се включим отново, за да ви покажа и другите пейзажи по пътя към Барселона. Останете до край! Когато бях овчарче и овците пасях, бях много благодарен, макар и сироман. Бях много благодарен, макар и сироман. Само толкова знам. Превишавате ограничението на скоростта. Пригответе се да продължите наляво след 800 метра. Исках ти да ви покажа какво се казва тетка. Ето, това е тетка.
машинка тук генерира пътни такси за всички превозни средства. Така че тук, който преминава, плаща или с машинка, или с карта, взима си билетчето и продължава по магистралата. Да, обаче много коли. Да ти го тура почицата. Защо така? Пред камиончето? Някой чичогош ли беше да видял? Докато караш Мини Купър. Ето е тази мадама. Айде от мен да мине, от чичогоша да мине. А те па много нахални, бе. Много нахални, бе. Това, което искам да покажа е, че тази колона не помръдва. Не помръдва. Така си стои и не движим. Не движим изобщо. Ето. Хората са слезли от колите си, даже пушат цигари. Как да караш? Погледнете. Но след малко има забрана.
сега е 21:36, в 22 има забрана. Аз съм на 69 км от границата с Испания. Дано да има толеранс. Карам, гледам, че има и други шофьори на камиони, така че щом те карат и аз ще карам. Такъв е планът. Влязали в Испания, отпада забраната.